Обръщам се към всички български граждани. Обещах своите решения, време е да ги съобщя. Към този момент това правителство, което хората избраха, изпълни своите ангажименти. Гарантира економически растеж, стабилни финанси, рекордно нисък външен дълг, подобри инфраструктурата с невиждани до сега мащаби, стартира големите енергийни проекти, които мнозина твърдяха, че са невъзможни. Това правителство продължава да води страната през пандемията с минимум щети. Мобилизирахме милиарди в подкрепа на здравната и социалната система, хората и бизнеса. Контрабандата на цигари е спаднала 10 пъти за 9 години. Така е. В момента България е европейска страна с най-низките нива на контрабанда на тютюневи изделия. Стотици милиони е ефектът за България от мониторинга на алкохола и горивата в рафинерите. Това правителство договори близо 60 милиарда лева, които да бъдат инвестирани в страната ни през следващите години. Това правителство убеди европейските ни партньори да ни приемат в най-вътрешния кръг на европейска интеграция еврозоната и Банковия съюз. За годините на управлението на Герб, с мен като министър-председател, увеличихме доходите и брутния вътрешен продукт повече от два пъти и половина. Това се оказа недостатъчно. След години на атаки от несистемни и провалени политически играчи, хули и фалшиви новини, ерозира доверието в институциите. Появи се естественият бунт на младите хора. Олигарси, обединени заради засегнете икономически интереси, провалени фигури, не успели да катализират политическите и финансовите си амбиции, неосъществени политици, загубили отдавна обществена подкрепа, се опитаха да превземат този бунт на младите. Опитаха се да зървят реда в страната. С парадоксален позарят език на омразата, тези хора им измъкнаха протеста. Още самото начало започнаха да внедряват съпротестиращите определени лица и интереси, които подмениха идеите на младите си, идеите на олигархията и подземния свят. Започна всеки дневно нагнетяване на огромно политическо напрежение. Подобна симбиоза е изключително опасна за демокрацията. По светофарите на жълтите павета и колоните на Орлов мост се появиха бесилки и ковчези, а сградите, символ на държавността, бяха поругани. Червена боя обля сградата на парламента и центъра на Европейска София. Когато маските в един момент паднаха, на сцената бяха извадени майкати на деца в неравностойно положение. Второто действие от големия сценарий на олигархията беше проведено от политици от всички цветове на опозицията, които търсиха и безкорисно получаваха моята подкрепа през годините. Заради безкруполните си политически амбиции, те или сами се отказаха, или ги отказваха. Точно това те не успяха да превъзмогнат. Обединиха се и като шпиц команда обикаляха пред дома ми и постилгаха черни чували там, където живеят дъщеря ми и внуците ми. След това фиаско организираха барикади. Рушено бе обществено имущество. Опъваха се вериги, издигаха се бесилки, влачиха се контейнери, пейки и секси, опитаха да внушат, че няма държава. Същевременно опозицията в парламента не се припознава като альтернатива, защото е слаба, безпомощна и неспособна да произвежда законодателни решения, които да са коректив на управлението. Президентът загърби основната си роля на убедител на нацията в желанието си да е политически лидер. Умишлено подкладваше напрежение между институциите, стигна до там да изправи български граждани срещу български граждани. Раздели обществото, размаха юмрук и подпали разрушителната сила на противопоставянето. Така се превърна и затвърди като фигурант и слуга на олигархията. Кой печели от това? Когато всички губим. Видно е. И така, автентичният глас за промяна беше смазан. Започнал като гражданска акция на самишленици се е върна в диктат на всички граждани. Но и това не проработи. Сценарият за пълен блокаж на държавата се оказа невъзможен, защото разрушителният революционен реваншизъм не е в природата на българина. Защото желанието за правова държава, за законност, за нови лица не може да се постигне с грубо нарушение на правото и закона. И българите усетиха това. Затварянето на пътища, гари, метро опити за кървави ексцеси доведоха до взрив и на недоволство. Протестът не роди своите автентични водачи. Повече от месец протестиращите се конкретизират, не конкретизират исканията си отвъд оставките. Тези образовани млади хора, участващи в протеста, не показват какво ще правят след това. И най-важното, как ще го постигнат и с кого? Не е достатъчно само да се разруши стария свят, трябва да се знае какво ще се построи на негово място. Знаят ли, например, как ще участват в едни пресрочни извори? Какво е политическото им представителство там? Каква ще е програмата им? Какво предлагат? Лозунгът всички вън е деструктивен и дълбоко погрешен. С действите си старите шмекери ги употребиха. Бунтът на младите беше превзет. Нито едно ново лице от протеста не доби публичност, не се откри като оратор, като водач, като нова фигура, която може да е альтернатива. За съжаление, огромната част от децата на протеста не разбраха игрите на задкулисите. И все пак, всичко е в ръцете на младите. Аз уважавам техния бунт. Те все още имат шанс да създадат ново, легитимно, демократично движение и ново поколение политически лидери с демократична представа за България. Време е младите хора да осъзнаят историческата си мисия и тежкия път, по който ще предложа заедно да поемем. Дълбокото желание за промяна в България вече е запалено и то вече е извън контрола на системните политически партии. Необходимо е раждането на ново поколение български лидери за бъдещето и нов основен закон на държавата. В противен случай този протест ще остане само с вдъхновяващата енергия на протестите от 89-та, 1997-2013 и, и след време ще последва съдбата им. Изводите. За мен и партията ми участието в правителството винаги е било не цел, а възможност да работим, за да постигаме резултати. Затова над 10 години хората ни гласуваха доверието си. Неведнъж съм получавал укори заради прекомерната си гражданска чувствителност. В името на демокрацията два пъти съм се оттеглял, когато съм усещал опитите за разделение на обществото и въпреки това хората ме връщаха. И днес няма да съм този, който вместо да пази демократичния мир и да надгражда, ще допусне българи да се бият с българи на блокадите. Няма да съм този, който толерира размахването и на юмруци, както на блокадите, така и от президентството. Време е за рестарт. Време е за мъдри решения. На основание член 8.7, али не е първа от Конституция на Република България и член 7.6, али не е първа от правилника за организацията и дейността на Народното събрание, партията, която ръководя ГЕРБ, ще внесе проект на нова Конституция на Република България. Време е за отговорност и решителност. Време е не само за смяна на политическата система, а за рестарт на държавата. Необходимостта от рестартиране на политическия модел не може повече да се отлага във времето. Единството, държавността и стабилността на страната на мен, не, за мен не са само думи, те са основата, от която съм тръгвал за всяко свое решение. Необходимостта от нова конституция на Република България е тема, която през последните години е водеща за много граждани и обществени организации. За да отговорим на нагласите и очакванията на българските граждани, предлагаме проект на Конституция, която да защити основните принципи и начала на нашето съвремие. Действащата Конституция беше прията в друг исторически период, при други политически дадености, при друг международен статут на страната ни, при друго равнище на законодателната практика. А изтеклото време показа, че без промяна на основния закон няма как да отговорим на предизвикателство. Основният закон следва да бъде изграден така, че да е в унисон с европейските правила, съгласно действащата конституция, нова може да бъде приета само от Велико Народно събрание. Затова аз предлагам свикването на Велико Народно събрание, което да въведе редица съществени провени в Конституцията. Ще предложим, броя на народните представители от 240 да бъде намален на 120. При Велико народно събрание броя народните представители да бъде намален от 400 на 280 за друга подобна ситуация. Ще прекатрим Висшия съдебен съвет и ще предложим създаването на съдебен съвет на съдиите и съдебен съвет на прокурорите. Двата съвета ще решават отделно кадровите въпроси, свързани с съдиите от една страна и прокурорите и следователите от друга. В съответствие с препоръките на Европейската комисия за демокрация чрез право, така наречената Венецианска комисия, която е консултативен орган към Съвета на Европа, членовете на Съдебния съвет на съдите ще се избират 7 от професионалната общност, т.е. от самите съди и 6 от Народното събрание. Избрани с мнозинство от 2 трети от народните представители, като членовете по право ще са председатели на Върховния касационен съд и Върховния административен съд. Мандатът на председателя на Върховния касационен съд, на Върховния административен съд и на главния прокурор предлагаме да бъде 5 години. Ще предложим да се ограничат правомощите на министра на правосъдието само до това да предлага проекти на бюджети на съответните органи и да управлява недвижимите имоти на съдебната власт. Ще предложим към съветите на съдите и прокурорите да се създадат отделни инспекторати. Тоест, да не е един инспекторат, както е в момента, всеки от двата инспектората се състои от главен инспектор и петима инспектори. Ще предложим да се въведе институтът на индивидуалната конституционна жалба. Повтарям, индивидуална конституционна жалба. Ще предложим главния прокурор на всеки 6 месеца да бъде изслушван от Народното събрание и докладът му да бъде приемен. Докладът обхваща прилагането на закона за дейността на прокуратурата и разследващите органи. Народното събрание може да изслуша главния прокурор по въпроси, свързани с конкретни наказателни производства, след разрешение на наблюдаещия прокурор. Това са неща, които хората искат и очакват от години. Тези предложения ще увеличат ролята и доверието в политическото представителство, ще изчезнат депутатите анонимници. Ще се укрепи независимостта на съдебната система, ще направи прокурорите и съдите самоуправляващи се общности и, може би, най-важното, ще засили контрола над дейността на главния прокурор. В момента, в който Народното събрание вземе решение да се произведат избори за Велико Народно събрание, съгласно член 160 на Конституцията, аз ще се оттегля от поста на министър-председател в същия ден. Великото народно събрание е уникална възможност не само да се рестартира демокрацията ни, но и това да се случи в режим на максимално политическо представителство. Ще настояваме от всички 400 народни представители в него, 200 да бъдат избрани пропорционално, политическите партии, а останалите 200 да бъдат избрани мажоритарно. Дошло е време всеки от нас да се определи, като направи своя политически и исторически избор. Само така ще може да се тръгне на чисто. Във време на най-тежката социално-економическа криза, време на пандемия, време по-тежко от голямата депресия, когато се сриват световните економики, държавата трябва да излезе обединена. Съединението прави силата, пише на нашия парламент. От това има най-голяма потребност страната ни днес. Благодаря и на моите коалиционни партньори за това, че ме изслушаха днес, когато ги запознах със своето решение и се надявам заедно, съвместно да продължим работа и за напред.